Реген Холмс ви представя факти за квартала, който никой не знае, ще се казва Падало. Само 10 дни след освобождението квартал Падало се оформя първата градска градина. Като днес на нейно място имаме кръговото кръстовище на улица Брянска и паметника на загиналите в войната между 1912 и 1918 година. През 1974 година е завършена сградата Дом на техниката, която се намира зад мен. Малко след това в нея се настаняват Окръжният съвет на Научно-техническият съюз. През 2011 година е реконструирана крайречната улица, на която се намираме в момента, а именно Аврам Гачев, която играе ролята на пешеходна и велоалея. На 26 август 1895 година тук е основан първото професионално училище по пожарство, като по-късно 50 години на 20 век то вече се нарича техникум по механоелектротехника. Първите 2 десетилетия училището се издържа от фонда на доктор Никола Василиади, който е лекар от Букурещ, но чието баща е живяла в Габровски село, днешния квартал Гачев. На 5 август 1961 година е пуснат първия светофар в град Габрово, намиращ се на кръстовището на Дома на хумора и сатирата. А това тук е първия подвес в града. През 1968 година възниква идеята за изграждане на музей на хумора в града, като 4 години по-късно е започнало неговото строене върху терена на бившата кожарска фабрика на братя Калпазанови. Последвайте ни За втора част с интересни факти за квартала.